2 дена не беше на училище, разби се от дженозис. Аз съм на работа, не си играй като на умрело. Щото не мръзва тази игра просто. Еми ти 2 дена си се разбил. Сега си бъдете, давай едната. Е, сега ми е по-кефе, тук си обикрам с Power Armor. Уфалота и... Да трепа всичко живо. Брат, изчекай мак. Не почва, не почва да ги стражи, не. Знам ли бе, бе? Малко да се покажа в първо къде си. Контакт република. Do whatever you have to do. Tell them we need help. Now! You don't have a lot of time before reinforcements will be worthless. Try the auxiliary transceiver. No time to spare. Let's see if that walker's got some life in it. Stay out of combat. Got it. Initiating transmission. That rides all that's between the droids and the factory. Take care of it. Това го взеха. Дай другото, префори си на другото. Don't celebrate yet. We still need something to push the droids back. Grenade, make way. Горе на хомо. Виден. Оле, брат, знаеш какво намерих? Чо? Това е от хомо, брат. Знаеш, че има Alien Blaster. Знам. Намери ли го? Не, сам къде го намеря. Обаче, нали знаеш, че не може да си крафтиш патрони. Ева, при мен е намели. Бях гледал в нета, как може да вземеш патрони. И трябва да вземеш един ключ, който е нещо като малко като рандом спаун. И току-що го взех този ключ. И браво, те ключи за един бункер, брат. И там има... Не, убиха, убиха. Кажи, че го не. Много малко му трябва. Е, ама има ли го този Alien Blaster? Там или го няма? Има го в един подводен сейф. Обаче, не ти казвам, патроните му са малко. И трябва да вземеш ключа за бункера, който е тук, където съм аз в момента. И там има такива патрони. И моите си ги фармиш. Обаче четох, че бил по-слаб. Той е Alien Blaster. Слаб, той беше едно от най-мощното оръжие в четвърката. Тя си изгъвили нищо. Брат, ти през пещерата ли минава? Да. Так, тебе има такъв батъл дуй. Standard fire's not gonna cut it. We've gotta soften the ships up. Try to get creative with the HTE's heavy cannon. Дол снайпер. Видех. Помогна за това. Чакам се дол. Аз се пълнам, танковете върте. Зад тебе. Оби вон си.
долу под нас. Ей, как бе? Не стика, върче не става. Нещо пуша му е първа. Долу има ява по мене. Те ще се затвърли взети да ме стрелят. Сега това е там, брат. Мале, напухаме сол. Разбивам те. Е. Наприхвам двойки нече. На 247 къл го стихим бедното. Сега ще го смажем. Сега ще се пусне двойки му. Само да ми го даде. Само ми го даде. Оби ли? Дава ти го веднага. Дава. Did he see him? Бате, от теб е го това тук угъди. Кое? Те това тук къде стреля, тия. Добре. Зад нас, брат, мол! Зад тебе, зад тебе! Зад тебе горе на хума! Thank you.
Горе император. Ладно, секунду, панана, но уж. Може беги да се пръсна пак по тебе. Бегам, бегам. Скри се малко. Давай.